Намерете средата на слинга, отбелязана с етикет, и сложете слинга плътно по тялото си. Кръстосайте зад гърба си, като държите горния ръб на слинга, така ще избегнете усукване. Прехвърляме през рамките една по една над раменете и ги събираме тесни на рамото, като потник вместо ръкав на тениска. Събираме дължината небрежно на топка и я пускаме през пояса, така че да мине от другата страна. Разтосваме и отвеждаме назад, така че да оберем цялата дължина и правим двоен възел там, където е удобно за нас. Отваряме място за бебето. От позиция като за оригване обгръщаме едното краче зад коляното, преместваме на другото рамо и обгръщаме другото краче пак зад коляното. Центрираме бебето пред себе си, ръчичките е добре да са към нас, вместо пуснати надолу, и обгръщаме гръбчето на бебето максимално широко, от едното рамо до другото и от едното коляно до срещу положното. Оставяме и втората през рамка, като се опитваме тя да го обхване толкова широко, че да не виждаме дрежките отдолу. Отстрани на тялото ни хващаме слоя, който е най-високо, разтягаме и прехвърляме от другата страна, така че да подкрепим гръбчето до зад тила. Сега можете да нагласите през рамките, както е най-комфортно за вас. Готови сме! Ако се затрудните, елате на консултация.